Гледай си максимално напред, колко можеш да гледаш, за да не правиш много излишни движения. Намаляме хубаво, хубаво намали, среда дръж. И от тук започваш да прибираш навътре. И ускоряваш плавно и отпускаш плавно. Зависи коя ти е скоростта, колко ще ускориш. Но преди това трябва да си намалил, за да можеш да работиш с спирачката. По-агресивно. Така. Давай газ, давай. Газ. Имай ми доверие. Намаляш агресивно. Пускай спирачката. Плавно газ, отпусти малко волана. Още малко волана, отпусти. Точно така. Плавни движения. Още вътре влез, още вътре. Плавни движения, дай газ плавно. И пълна газ вече. В момента, който започнеш изправянето на волана и даваш пълна газ. Още намали. Пускай спирачката и газ. Дай газ. Давай. Усещаш ли скоростта вече? Намаляш агресивно. Пускай спирачката и газ. Дай газ. Отпускай я. Точно така. Плавни движения. Давай. Плавни движения и поддържай скорост само. Плавни движения. Точно така. Плавни движения. Още вътре. Изтървам от точката. Нищо. Давай. Пълна газ. Точни, ясни, плавни движения. Ако ти е висока скоростта, тръпни си лек крака от газта. Тя сама ще спре. Не бързай сега. Плавни движения, отпускай плавно. Още сега. И даваш газ едновременно. Давай газ, давай, още. Часовника гледаш? Силно спирачката не си.